Огненад в село Петрово до Сандански. Двама горски служители загинаха, третия в болница. Огнено бедствие изпепелява и Старосел, евакуират хора. Тайбе Юсеин спечели бронзов медал за България от Олимпиадата в Токио, а Стойка Кръстева пише история в женския бокс. Кои партии ще подкрепят проекто кабинета на Има такъв народ? Основната политическа тема с развитие. Посвети у нас 18 започва Добър ден. Огнено бедствие има в момента на две места у нас. Съобщава се за критична ситуация. Двама души загинаха в голям пожар до Сандански. Те са горски служители, включили се в гасенето. Трети е в болница. Огън изпепелява и Старосел. Евакуират се хора. Има засегнати къщи. Пожарникари и доброволци са на крак и не спират да се борят с огъня. Наживо подробностите сега от нашите репортери. Първо да видим какво става в Сандански. Включваме Станислава Христова. Станислава, критична ли е ситуацията? Какво става при вас? Пожара, който за жалост отне два човешки живота, не е голям. Той е обхванал едва 20 декара, но цялата трагедия се разиграва около 16:30 часа. След като на обяд пожара е бил овладян, в района остава да дежурят както пожарникари, така и горски служители. Около 16:30 пожар изведнъж от низов става върху. В дърветата буквално пламват като факли и обграждат служителите на горското. Все още нямаме информация дали двамата загинали са били погълнати от огнените пламъци или са се задушили. За третият пострадал знаем, че е с изгаряния по гърба и се транспортира за преглед в болницата в Сандански. Това ни каза секретарят на община Сандански Панчо Панчев. Той също пътува към село Петрово. Ако има добра новина, то тя е, че огънят е далеч от населените места и към този момент е овладян. Ние също пътуваме натам. Очаквайте подробности в следващите ни емисии. Благодаря ти, Станислава. Огнено бедствие и до хисарското село Старосел. Засегнати са къщи. Има евакуирани хора. Станислава Христозова е на място. Много ли е опасно при вас? Здравейте, колеги от хисарското село Старосел. Изключително тревожна е ситуацията тук, въпреки че хубавата новина е, че няма пострадали хора, но има вече изгорели минимум 6 къщи. Това е по данни на областната пожарна служба в Пловдив и кмета на Хисаря. Наложи се да бъдат евакуирани повече от 10 къщи, които останаха без дом. Към момента те ще отидат при свои роднини. Обмисля се варианта да бъдат настанени в дома за възрастни хора или училището. Към мястото се очаква да бъде насочен и хеликоптер. Предполага се, че големия пожар тук в село Старосел е тръгнал от близкото дере, което се намира в непосредствена близост до най-последните къщи в Старосел. Също така, това, което можем да кажем е, че в момента гори над 1000 декара сухи треви и лузя. По-лошата новина е, че пожара се разраства към съседното село Кръстевич и хижа Бунтовна. Това е по информация на ръководителя на спасителната операция, главен комисар Димитър Брешимов от областната пожарна служба. В момента искаме да ви покажем, че тук на място са много огнеборци. Има от Пловдив, има от Пазарджик, от Панагюрище, от Карлово, от Хисаря. Очаква се при необходимост да бъдат извикани и пожарникари от други служби. Предлагам да видим какво успяхме да заснемем веднага преди броени минути в сърцето на пожара, какво споделиха хората, които са изключително разтревожени. Нека чуем. Пожарът тръгна от къра и тръгна към селото. Какво е пострадало при вас? Тук се цялата стреха, всичко, плевня. И сега спасяваме къщата. Спасяват къщите, както самите хора виждаме огнеборци. Очаква се и горски служители, и още доброволци да бъдат привлечени. Ние оставаме на място, за да проследим какво ще се случи от тук натак. Очаквайте още новини от Старосел. Да, благодаря ти. Видяхте обстановката с пожарите в Сандански и Старосел. До Старосел огънят се разпространява. Още две български спортистки донесоха голяма радост на България днес. Светкавична победа
за Тайбе Юсеин. Тя спечели бронзов медал за 56 секунди в турнира по борба на Олимпийските игри в Токио, а Стойка Кръстева пише история в женския бокс. Репортерите ни Калин Гугов и Росен Станчев следят успехите на нашите момичета. Първо към Калин и победата на Тайбе Юсеин. В наситения с българско участие ден на борцовия турнир Тайбе Юсеин донесе бронзовия медал на страната ни в категория до 62 кг след безапелационна победа над Любов Овчарова от руския Олимпийски комитет. На Тайбей бяха необходими едва 56 секунди, за да стигне до техническия туш срещу своята опонентка. След като вчера Тайбе загуби полуфиналния си матч от японката Юкако Кавай с 2 на 3, днес нашата представителка имаше ново изпитание. Овчарова, която по-рано през деня, отстрани Хена Катарина Йохансон от Швеция в репешажа. Буркинята ни обаче направи поредица от завъртания, като нито за секунда не даде инициативата на своята опонентка и експресно натрупа 10 точки, които и гарантираха медала. Четвърти за женската ни борба на Олимпийски игри. За Тайбе отличието идва след тежък момент в кариерата й, след като през септември 2020 скъса кръстни връзки на коляното и се възстановяваше близо 9 месеца. Щастлива съм, че днеска всъщност успях да покажа това, което мога. Наставленията ми бяха да наказвам всяка една грешка, така че нямах право на пропуск, защото не се знае дали ще да има друга грешка от нейна страна. След всичко, което ни се случи през тези всички години, горд съм с нея, че успя да се събере. Знаеме какво беше и положението преди една седмица, така че много съм горд, много съм щастлив, че успя да си извоюва нейното. Мисля, че когато се стигне до тази усмивка, до тази радост, всичко си заслужава. Утре България ще се бори за още отличия в борбата. На тепиха ще излезе Евелина Николова в категория до 57 кг за битка за бронзовото отличие. В същата категория, но при мъжете Георги Вангел ще участва в репешажите за бронза. Миглена Селишка също ще стартира участието си в борцовия турнир. Стойка Кръстева се класира за финала на Олимпийския турнир по бокс в Токио. Тя ще се състезава за златото в събота сутринта. Още за историческата победа сега от Росен Станчев. Здравейте относно Токио. Японската столица се готви за съна. В България сигурно се готвят да празнуват днешния успех, защото 25 години толкова бяха нужни да изминат, за да види България отново свой финалист в бокса на Олимпийски игри. Направи го Стойка Кръстева в категория до 51 кг и на 7 август ще се боксира за златото срещу представителката на Турция Чакър Углу. Стойка и трябваха много кратко време, за да убеди съдиите около ринга, че е категорично по-добрата боксьорка. Те заслужено и логично и присъдаха победата с единодушие с 5 на 0 съдийски гласа. Кръстева бе много развълнувана, но и много уравновесена и амбицирана за спечелването на златото. Какво споделиха веднага след спечеления полуфинал Стойка Кръстева и нейният треньор? Стойка удара лошо. Коментара на тези думи. Благодаря, малко по-малко са, 21, но надявам се да изглежда така. Мисля, че нещата се получават. Много благодаря на треньора си Борислав Георгиев, който денонощно се рови дали мачове на Олимпиада, дали предни мачове на противниците, разучава ги идеално. На мен ми идва информацията готова в 5-6 изречения. Отработват се предния ден чисто технически за следващия съперник. И в движение на мача коригира нещата, които не се получават. Така че благодарна съм му за това, че ми поднася така информацията. Подкрепяме нон-стоп. Каква е ролята на психологически на това, че се беше отказала, върна се в залата? И може би ще го погледнем така от положителната страна, че това е било необходимо някакво време, в което да си почина, дали физически или психически. Мисля, че след като съм се завърнала с този уникален екип, се получават нещата, така че отново им благодаря. След като Стойка каза, че изцяло разчита на теб и на твоето разузнаване, какво казва разузнаването за финалистката от Турция, с която ще боксира Стойка? И Туркията ни е позната, имаме два матча с нея, едно на едно сме. На турнир Балкания победихме. На квалификацията в Париж ни дадаха загуба. За мен беше спорно съдийско решение, но няма да се оправдаваме с съдиите.
ще направим всичко възможно да изградим най-добрата стратегия и Стойка е един отличен професионалист, която спазва безкрайно всички указания. БНТ се срещна с първия треньор на Стойка Кръстева, Стефан Петков, а най-вълнуваща бе срещата ни с нейния съпруг и с нейните родители, вижте. От България първите поздравления тази сутрин Стойка получава от съпруга си Борил. Бях убеден в този неуспех. Спокойна и сигурна в себе си. И го заслужава да този успех и убедително си играеше всички срещи. След големия успех за Стойка Кръстева в Токио, тази сутрин най-развълнувани са родителите, които посрещнаха новината за победата и днес в плевенското село Върбица. Емоцията беше голяма. И пак се радвам, че ще победи другия път. Голяма гордост. Но като родител ще кажеш, тя мина през прекалено много трудности. Но амбицията и волята са преди всичко. И труда, който тя даде, ето най-накрая даде плод. Бащата на Стойка, Желязко Петров, разказва, че още като ученичка тя започнала да тренира бокс. Тайно от него. Всичко друго бях съгласен, всякакъв друг спорт, но за бокса бях против. Първият тренер Стефан Петков, той ме убеди в края на краища, че Стойка е добра. Чудесно игра и заслужено си спечели срещата. Надявам се и на финала да се представи по същия начин. За мен тя показва един съвременен стил на игра. И в технически и тактически изпълняващи своите задачи. От началото на Олимпийските игри всички в село Върбица следят всеки матч на Стойка и се надяват да я посрещнат скоро с олимпийско злато. Селото е подготвило посрещане на Стойка, след като се завърне в страната, достойно като олимпийски шампион. Да, вълнуват се хората, радват се, много са щастливи, представяме България. И в събота цялото село ще бъде пред екраните и ще стиска палци на Стойка за златния медал. И така, денят е 7 август, битка за златото, Стойка Кръстева срещу Босе Чакъръгъл от Турция. Както стана ясно, двете вече се срещали и са си разменили по една победа. Да пожелаем успех на Стойка. Разбира се, да им пожелаем успех за спортните ни постижения днес от Токио, Калин Гугов и Росен Станчев. Маскиран мъж откри стрелба срещу свидетел по делото Килърите в Горна Оряховица. Рано тази сутрин 44-годишният Цончо Ненов бил в колата пред дома си заедно с пътник, когато забелязал маскиран мъж в храстите, който стрелял няколко пъти в колата му. Огледите на място продължиха часове. Стрелецът все още се издирва, а по случай е образувано досъдебно производство за опит за убийство. Цончо Ненов е един от ключовите свидетели по делото Килърите, по което Георги Вълев, Петър Стоянов Сумиста и Васил Стоянов Кеца получиха най-тежкото наказание – доживотен затвор без право на замяна. Вече 4 часа БСП обсъжда дали да подкрепи проекто кабинета на Има такъв народ. Социалистите поискаха от партията на Трифонов писмено споразумение с ясни ангажименти и срокове. От Позитано 20 включваме Александър Марков с подробностите, известни до момента. Здравей! Здравейте, и към този момент продължава заседанието на Националния съвет на Българската социалистическа партия, който трябва да вземе много важно решение, както ти каза, да подкрепи ли БСП или не проекто кабинета, предложен от Има такъв народ. Решението може да бъде ключово предвид 36-мата депутати, които социалистите имат в Народното събрание и които при определени сценарии биха били достатъчни този кабинет да бъде гласуван. Навлизане преди началото на заседанието представители на вътрешната опозиция и някои от критиците на лидера Корнелия Нинова не пропуснаха да отбележат промяната, която според тях е реализирана през последния един месец в позицията на ръководството, от пълна критика към Има такъв народ до признание на факта, че 90% от политиките, предлагани от партията на Слави Трифонов, се припокриват с тези на БСП. Вижте още. За около месец ръководството на партията извървя един дълъг път. От сериозни критики към Има такъв народ до 90% съвпадение на програмите. И как беше вчера много. Ние се чувстваме уважени партньори. И сега влизам вътре да разбера каква е цената на това нещо и да разбера кога точно ще я плати партията. Националният съвет дължи на членовете и избирателите на БСП споразумение с ясни
и конкретни ангажименти за определен срок като условие за подкрепа на правителство в този парламент. Трето, да видим дали има червени линии, които ние ще поставим и които няма да се повдигат и които ще бъдат разграничителни, ако тези въпроси са част от дебата в парламентарната зала. Кои са тези червени линии според вас? Ми, например, мажоритарен вод, субсидия 1 лев, АЕЦ Белене, проекта. Какво решение ще вземе пленума на БСП, предстои да разберем. Едно е ясно, социалистите настояват, ако дадат своята подкрепа, то да бъде сключено споразумение с ясни ангажименти и срокове за изпълнение. Да, разбрахме. Благодаря ти, Александре, за включването. В парламента Има такъв народ представиха важните за тях приоритети, върху които трябва да работи едно бъдещо управление и поискаха подкрепа. Какви са нагласите на възможните им партньори, вижте в репортажа. Ден след като Има такъв народ представиха проектокабинета си и проведоха срещи с Изправи се БГ, ние идваме, Демократична България и БСП, днес призоваха от парламентарната трибуна за подкрепата им. Филип Станев изброи приоритетите им в областта на правосъдието, икономиката, здравеопазването, социалната политика, образованието и земеделието. Вследствие на проведените срещи и заявените от вас твърди позиции за секторни политики, моля да приемете гореизборените съвместно одобрени приоритети за основа като работа на представляваната от мен парламентарна група, а така и от страна на предложения от нас състав на Министерски съвет. Неведнъж сме излагали пред вас, както и пред българските граждани, пред суверена, че политическа партия Има такъв народ е последователен проект, който цели изчегъртване на корупционния модел на управление през последните 12 години. В случай, че считате тези цели за общи между нашите парламентарни групи, ще очакваме от вас да подкрепите така предложения от нас състав на Министерски съвет. Кандидатът за премиер Пламен Николов отново посочи, чия подкрепа очакват при гласуването на кабинета в пленарната зала. И винаги сме казвали, че партиите на протеста са наш предпочитан партньор, но разбира се, имаме, търсим подкрепа навсякъде. А това, че дълго време мислят преди да отговорят, притеснява ли? Не, по-добре да се обмисли по-бързо, колкото се отреже веднага. А кандидатът за правосъден министър Момчил Иванов обясни пред журналисти, че има много добро отношение към хората от Демократична България. Той направи този коментар в отговор на въпрос каква подкрепа очаква от тях, след като в свой пост във Фейсбук ги беше нарекал, цитирам, майко продавци. Този пост беше срещу конкретен човек. Кой? От моя избирателен район, срещу конкретен човек и това, което пише цяла седмица. За чалгари, мутри и така нататък, ние имаме най-добри чувства към хората от Демократична България, наистина. Иванов коментира и актуалната тема от съдебната власт. Може ли мандатът на главния прокурор да бъде прекратен предсрочно? Смятам, че може с законодателна инициатива, която мисля, че има воля тук да се случи. Демократична България още не са взели решение дали ще подкрепят проектокабинета на Има такъв народ, каза в кулоарите на парламента Христо Иванов и обясни защо. Ние сме една сложна демократична конструкция от три партии с органи и така нататък. Така че ще има. Кога може да имате вече готово? Вчера коментирахме, че вероятно ще бъде в началото на следващата седмица. По-късно Христо Иванов разговаря близо половин час с Майя Манолова в стаята на Изправи се БГ, ние идваме в парламента, но и двамата отказаха конкретни отговори пред медиите. Обсъждахме ситуацията, която е достатъчно сложна. Ситуацията е много сложна. Естествено да я обсъждаме, не сме се разбирали за нищо. От ДПС и ГЕРБ днес не коментираха проектокабинета. Остри критики отправи служебният министър-председател Стефан Янев относно политическата ситуация в момента и най-вече начинът по който се определят приоритетите и постовете в потенциалния нов бъдещ кабинет. Според него от съществена важност е връзката между политическите партии и гражданите, техните избиратели, да бъде ясна, точна и последователна. Ако такава връзка не съществува и не е устойчива, това се наказва от избирателите. Усещането, че вече политическите процеси не протичат по обичайната си демократична логика, е осезаемо. В тази връзка, по мое мнение, гражданите имат право да знаят отговорите на няколко важни въпроса. На първо място, кой определя приоритетите, кой определя постовете в потенциалния нов кабинет, в процеса на неговото изграждане и сформиране, както и имат право да знаят и трябва да разбират логиката,
за провеждане на политическите консултации и как те ще доведат до работещо парламентарно мнозинство. Служебното правителство реши да подкрепи днес искането на Янаки Стоилов за тълкователно решение на Конституционния съд дали правосъдният министър може да предлага предсрочно освобождаване от длъжност на главния прокурор и председателите на Върховния административен и Върховния касационен съд. Янаки Стоилов съобщи, че Конституцията на България му дава право като министър на правосъдието да иска предсрочното освобождаване на съдии, прокурори и следователи. Затова и според него е логично това да бъде възможно и когато става дума за тримата големи в съдебната власт при налични мотиви. Става дума за тежко нарушение или системно неизпълнение на служебните задължения, както и действия, които водят до уронване престижа на съдебната власт. Трима души загинаха при тежка катастрофа между две влакови композиции в Чехия. Над 40 пътници са ранени, 8 са в критично състояние. Няма данни за пострадали българи. Сблъсъкът между експресът Мюнхен-Прага и пътнически влак от Пилзен към Домажлице. Експресът е преминал на червен семафор. Катастрофата става в 8 часа местно време до село Милавче. Разследва се дали причината е техническа. На място са изпратени хеликоптери, линейки и полицейски коли. Говорителката на местната полиция съобщи, че сред тримата загинали са шофьорите на двете композиции, един чешки пътник. Според властите, разчистването на мястото ще отнеме време. Осигурен е автобусен превоз в района. Литва вече връща мигранти, които се опитват да влязат от Беларус. Вилнюс е изправен през безпрецедентна мигрантска криза на фона на подозрения, че Минск целенасочено използва човешкия поток като оръжие в отговор на санкциите на Евросъюза. Страната обмисля да поиска помощ от Брюксел. От началото на годината в Литва са влезли над 4000 мигранти, предимно иракчани, а за цялата 2020 само 81. В страната вече пристигнаха подкрепления от Европейската агенция за охрана на границите Frontex. Агенцията засне видео, което според Литва показва как беларуски граничари ескортират мигранти към страната. На този фон Литовското вътрешно министерство разреши използване на сила за отклоняване на мигранти към официални гранични пунктове или към дипломатически мисии за искане на убежище. 2000 мигранти, предимно от Ирак, са настанени временно на литовските гранични пунктове. В Ирак не е добре. Искам да отида в Германия. За да приеме човешкия поток, Вилнюс строи нови центрове за настаняване, като в Руднингай, където местните не се радват на център за 800 души. Не се чувстваме в безопасност. В лагера дори няма надежна ограда. Могат да излязат във всеки момент. Тези хора са страшни. Изглеждат добри, усмихват се, но какво ще стане, ако излязат? Вилнюс започна изграждането на погранична стена на стойност 100 милиона евро и в началото на юли обяви извънредно положение в страната. Границата между двете държави е дълга близо 680 км. Преди дни ръководителят на европейската дипломация Жозеп Борел посочи, че мигрантите се използват като оръжие. Той поиска обяснение от иракските власти, защо летището на Багдад се използва за трансфер на мигранти към Беларус, откъдето те незаконно се изпращат в Литва. Междувременно президентът на Беларус Александър Лукашенко нареди разследване на смъртта на иракчанин, открит край границата с Литва. Според държавния глава, жертвата е починала в ръцете на беларуските граничари. Скандал в Съединените щати. Губернаторът на Ню Йорк Андрю Куомо е обвинен в сексуален турмоз. Според разследване, продължило повече от 5 месеца, Куомо е действал недопустимо спрямо 11 жени, предимно негови сътруднички. Президентът Байден поиска оставката му. Как само за една година от една от емблемите на Демократическата партия Андрю Куомо се превърна в най-нежелания човек в редиците на своята партия, разказва Джанан Дорал. Преди година по това време Андрю Куомо беше истинска звезда. Във времето, в което Доналд Тръмп отричаше съществуването на коронавируса, губернаторът на Ню Йорк беше сред първите, които взеха мерки срещу заразата. Ежедневните му брифинги за хода на пандемията му донесоха награда й.
С години е сред знаковите лица на демократите, избиране за губернатор три пъти, 15 години е женен за една от дъщерите на Робърт Кенеди. Брат му Крис е сред лицата на CNN. Куомо вече се готвеше да се кандидатира за четвърти път, когато през март избухна скандал. Две жени го обвиниха в сексуален турмоз, отрече обвиненията. Последваха разкази на други жени. Извини се за поведението си и призна, че вероятно е прекалено фриволното му държание. Може би е изтълкувано погрешно. Отказа да подаде оставка. Последва 5-месечно разследване на щат. Прокуратура в 168 страници се разказва за нежелани докосвания, целувки и прегръдки, както и откровени намеци. Офисът на губернатора е определен като токсично работно място, което е позволило и сексуален турмоз. Губернаторът наруши федерален и щатски закон, като упражни сексуален турмоз над мен и други настоящи и бивши служителки. И ако той не се оттегли, наш дълг е да действаме и да го предложим за импичмент. Той ме турмозеше сексуално. Не съм се объркала. Няма нищо объркващо. Първо, искам да знаете от първо лице, че никого не съм докосвал по неподходящ начин. Никога и не съм правил неподходящи сексуални намеци. На 63 години съм. Целият ми съзнателен живот на възрастен е минал пред погледа на обществеността. Аз не съм такъв и никога не съм бил. Срещу него се обявиха видни демократи и кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио и Нанси Пелоси. Но сигналът, че кариерата на Куомо вероятно е към края си, дойде от Белия дом. Мисля, че би трябвало да се оттегли. Доколкото разбирам, щатската прокуратура може да реши да го предложи за импичмент. Разследването няма криминален характер и Куомо не е заплашен от присъда. Но по всичко изглежда, че пътят му обратно към губернаторския стол и към демократическата партия вече е затворен. Коментарите продължават в предаването още от деня с Надя Обретенова. Първият и гост днес е предложеният от Има такъв народ за министър на финансите Пламен Данаилов. Приятна вечер и довиждане!